Здравейте, приятели! Аз съм Миро, вие с каналът Готвене за начинаещи и в днешното видео ще ви покажа две супер базови рецепти, с които може да си приготвяте вкусни пресни картофки, които в момента са заляли всички пазари. Едната ще бъде на Air Fryer, така че всички, които разполагат с такъв, могат да я тестват, а другата ще си бъде стандартна на фурна. Ще ги овкуся по два различни начина, за да видим как се различават и като подправки, не само като хрупкавост, така че ще бъде изключително интересно. Гледайте! За рецептата, която ще направя на фурна, нарязвам картофките, по-големите от тях, разбира се, на половинки, за да могат да се изпекат по-добре и да станат по-хрупкави. По-дребните може да ги оставите и цели. Тях ще ги подваря в студена вода с малко оцет, като няма да ги готвя твърде дълго, около 5 минути след завирането. По този начин ще станат доста по-бързо във фурната и доста по-хрупкави. Нарязаните картофи прехвърлям в тенджера с хладка вода. Добавям около една супена лъжица оцет. Оцета помага да се стегнат и да си запазят формата, а да не се разкашкат. Засилвам котлона, след като заврат, засичам 5 минути. Докато чакам първите картофки да се сварят, нарязвам и тези, които ще са на Air Fryer. Разликата в вкусяването е, че тези на Air Fryer ще ги направя с зехтин, както и сушени подправки, малко пушен пипер, малко риган, чесън, малко люто и ще ги изпечем директно. А другите ще направя само с мазнина на фурната и след като ги изваря, ще им сложа пресен копър и чесън. Старая се да правя картофите на сравнително еднакви парчета да се получават, тези, които са по-големи особено, ги режа на 4, за да се сготвят за едно и също време. Понеже картофките са доста мокри, няма да им слагам директно мазнината и подправките, защото първо няма да залепнат хубаво, второ от влагата вътре ще се получи доста пара. Затова пускам Air Fryer, както си е студен, на 205 градуса за около 4-5 минутки. Докато вдигне температура, картофките вътре ще са подсъхнали и ще мога да си ги овкуся спокойно. Картофките вече са подсъхнали, така че мога да си ги върна в купата. Овкусявам подсъхналите картофки с зехтин, около 2-3 супени лъжици, 2-3 щипки сол. После, след като ги извадим, ще им добавим още малко чили. Като в тази смес, освен пипера, имаме кимион, лук и чесън, така че може да сложите сушени, ако разполагате с такива. Допълнително малко пушен пипер и малко сушени зелени подправки, риган, босилек, каквото обичате. Така, обърквам всичко много добре и връщам в Air Fryer. За картофки с тази големина ще трябва около 20-25 минути максимум. Картофките вече повряха 5 минути, засякох времето, както ви казах и в началото, след като водата кипна. Сега ги отцеждам. Оставям ги да изпръхнат за няколко секунди, а тук вече съм си подготвил една тава с алуминиево фолио, върху която ще ги разстела, а фурната ми вече подгрява на 200 градуса. Сипам картофките в купата и овкусявам отново с обилно количество зехтин. Може да използвате и слънчогледово олио, разбира се. Слагам и върху алуминиевото фолио. Размазвам зехтина, за да е равномерно разпределен навсякъде. Овкусявам с 2-3 щипки сол. Разбърквам хубаво с зехтина и сипвам в купата. Първоначално ще ги подредя с разреза надолу, за да могат да хванат хубав златист цвят, след което по средата на печенето ще ги обърна. Карвам ги във фурната. Ориентировъчното време, което ще им трябва, е около половин час, но си слагаме ни 15 минутки, след което ще ги завъртя. Малко повече от половината време за печене в Air Fryer мина. Картофките вече изглеждат прекрасно, но със сигурност още не са готови. Шейквам ги и ги връщам обратно. 20 минутки минаха и сега проверявам картофките с помощта на малко остро ножче. Вътре трябва да се усещат изключително меки, да няма никакво съпротивление. Мисля, че тези са готови. Ароматът в кухнята е просто невероятен от пушеният пипер и подправките. Както виждате, и на външен вид изглеждат чудесно. Поръсвам ги с флейки сол, които ще придадат и още допълнителна хрупкавост и може да ги поднесете с любимият си сос. Може да бъде млечен или пикантен. Отиват си с всичко, най-вече с студена биричка. Аз реших да си смеся малко майонеза с сос барбекю, тъй като самите картофки вече ги пробвах и са доста пикантни от чилито, което сложихме. Още са изключително горещи. Прекрасни са.
За хората, които обичат уеджи с картофки, много често се предлагат, особено по фастфудовете. Определено пробвайте тази рецепта. Общото време, което картофките са във фурната е 30 минути, тъй като им добавих още 10, понеже не бяха хванали много силен цвят. И също така вдигнах градусите на 220, понеже фурната ми е сравнително нова, още не съм я разучил. Затова се налага да правя такива промени в движение. Важното е, че нищо не остава скрито от вас, зрителите, за да можете и в къщи да получите този прекрасен резултат. Без значение как пече вашата фурна, просто времето ще е различно. Но трябва да гоните ето този прекрасен златист цвят, който се получава. Завъртам картофките и ги връщам за още може би 7-8 минутки, тъй като са почти готови според мен. Не са залепнали за фолиото, което всъщност е най-важното, а имах леки опасения. Картофките имат още 2-3 минутки, затова мога да си нарежа обилно количество пресен копър. Ще стисна и 2 скилитки чесън, малка бучка масло и това ще е повкусяването. Ето как изглеждат готовите картофки и на фурна с този прекрасен цвят. Няма как да не са вкусни. Сипвам горещите картофки при копъра и чесъна. Добавям малко масълце, както ви споменах, за да станат още по-вкусни. И разбира се, още малко сол отгоре. При вида на тия картофки не се сдържах. Колега, ти искаш ли? Искам, само да не е като предния път, само пяна. Точно така ще я направя. Това бяха моите две предложения как да си приготвите пресни картофки и двете рецепти се получават чудесно. Тези от Airfryer ги хапнахме тук зад кадър и дори не се сетихме, че ни трябва и нещо местно, така че не просто гарнитура, ами направо може да съси и перфектното мезе за биричка. На здраве от мен, а ако ви трябва повече информация за уредите, които използвам, може да я намерите долу в описанието. Както за Airfryer, така и за фурната. Имаме и промокодове за отстъпки, така че може да се възползвате. Чао и до нови срещи!